това, което се случва в момента в ЦСКА е продължение на един процес, който е започнал есента, който е продължен пролетта. И ще си позволя да прогнозирам, без да имам каквато и да е информация, защото сега световно първенство ми е на главата, честно казвам, и българския футбол ми е леко в страни, но без да имам каквато и да е информация, аз смятам, че на ЦСКА не са необходими каквито и да е попълнения. На ЦСКА трябва точно определени попълнения с точно определени качества, които на всичкото отгоре да свършат точно определена работа. И това е моята прогноза, поради която леко хората могат да кажат, ами той се бави процеса. За мен не се бави. Просто трябва да бъдат намерени точните хора. Зимата идеята беше да се разшири състава. Сега, от това, което аз виждам, идеята е да се вземат футболисти с определени качества, които да свършат определена работа на терена. И според мен не ги ли намерят, няма нужда да взимаш просто на килограм нови хора. Просто трябва да вземеш това, което ти трябва.